Продължаваме с възходи и падения на предаването Ергената. Признавам си, третия сезон не го гледах само откъси, но си имам любими моменти от него. Особено накрая. Ергенът Алек харесва си две момичета и двете по-възрастни от него. Едната на 34 с дете, другата на 36 без дете. Все тая, разбрахме, за любовта няма граници. Обаче се появява бабата. Майката, свекървата. Това ми е любимо, когато се появява тя. Какъв е надъхан. Ще ви запозная с две, може би един от най-невероятните жени, които аз съм срещнал в този момент. Невероятни. Абсолютно невероятни. Невероятни. Но не са тези две жени. Да, категорично. Категорично. Не са тия двете. Колко е зла. Много лоша. Жени, да не ви се случи бъдещия ви мъж да ви запознае с така свекърва. Не си го представям с нито една от двете. Не мога да го скрия. Представям си едно усмихнато, слънчево момиче без багаж. Ти си едно, това е ясно. Няма правия. А сега в четвърти сезон какво ни чака? Не ми се мисли.